Кинезитерапевтите искат да изравнят статута си с този на лекарите. Около тази теза се обединиха докторите, но според другата страна исканията са изцяло съобразени с международните стандарти. Прави ли ги това основателни? Това ли е истината? Как ще се гарантират на пациентите адекватната комплексна рехабилитация? За това ще говорим с професор Видю Желев, съпредседател на Асоциацията на физиотерапевтите в България, и доцент доктор Иван Чавдаров, директор на специализираната болница за рехабилитация на детска церебрална парализа. Добре дошли! Добре заварили. Може би да започнем с вашите искания, професор Желев, защото те останаха малко неизяснени в пространството сякаш. Може с няколко думи да, да се представя като председател на Асоциацията на физиотерапевти в България. През 70-та година съм завършил медицинско училище за рехабилитатори. 76-та година завършвам специалност лечебна физкултура в Национална спортна академия. Да. По-късно ставам кандидат на медицинските науки. След това ставам старши научен сътрудник, работя в Института Пирогов. Значи започвате да ме комплексирате, аз имам само бакалавър. Магистратурата не си я взех. Казвам, че много... От 97-ма година до 96-та година се завършваше 4 годишно образование с степен магистър. Да. След това вече се въвежда европейски статут, който да имаш бакалавър и магистър. Така че аз завършвам през 76-та година като магистър по лечебна физкултура. Така. И след това ставам кандидат на медицинските науки с тема лечебна физкултура след оперативно лечение на пояс и дискови хернии. Работа в клиниката по неврохирургия 34 години в Пирогов. И какво не е наред? И след явно сте запознат достатъчно добре. След това ставам член на специализиран научен съвет по теория и методика на физическо възпитание, да, спортна тренировка и методика по лечебна физкултура. Това е специализиран. 6 години съм бил член на научния съвет. Да. В този научен съвет се гласуват степените за кандидатите за доктор, доцент и професор. Така. Така че съм запознат с научното израстване и на кадрите в областта на рехабилитацията. Добре. Сега искам да представя съвсем накратко и да ви кажа, че никога Асоциацията на кинезитерапевти и рехабилитаторите в България, т.е. на физиотерапевти, да, не е искала да има статут на лекар в физикална медицина. Никога не го искала. А какво искате? Ще ви... Вие не сте ги разбрали. Аз много ви... добре знам каква е ситуацията. Нека професора нека да си кажа нещата, да, тезата. И след това ние няма да спорим по въпроса. Изчисления. Да. Аз ще изложа данни за нашата професия и за статута и като професионална реализация. Така че ние първо не сме искали статут на лекари. Така. Никога. Второ, не сме искали да бъдем в направление в медицина. Да. Там е 7-1 медицина, там са само лекари. И регламент 1022 от 2009 година пише, че лекари са само те, с които са завършили медицина 6 години. Без или със специалност. Да. Друг не е медицински специалист в света. Сега, че в България има... А какво искате така, че те ви разбраха, че искате да се изравнят? Ще стигнем и до там. Ама моля ви се да стигнем, че сега, ще спрат да ни гледат хората. Напротив, нека да кажа сега. 813 година за първи път понятието физиотерапия в Швеция, шведска гимнастика за болни. За първи път лекар по физикална медицина 1924 година в САЩ. Вие сте първи. Сега, аз ви казвам данни исторически. Аз, да, и ама искам да разбера защо ми ги казвате. Нали? Ми казвам ви да видите, че това са професии, да, които са насочени за лечение на пациенти. Да. А не за физкултура. А не за... Това са за лечение. Имаме ли спор тук? Някакъв. Сега, по тази точка. Може да би трябвало с... да има? Аз мисля, че говоря... Аз ще говоря днес само с документи. Добре. Само с документи. Кажете ми какво... И в България. Да. Защо протестирате? В България. Ще стигнем и до там. 40... След 9 септември сме в социалистическа система. 47-48 е първата катедра в ВУФ. След това и ВИФ. Да. След това и Национална спортна академия за методи, за инструктори по лечебна физкултура. Само кажете, маркирам. Защо? От тази информация какво следва? Ще следва името, истинското име на физиотерапевт. Така. Значи най-напред се беле в системата социалистическата, да, инструктори по лечебна физкултура. По съветски образец. След това и стават методисти по лечебна физкултура. Така. Идва
91-а година. Демокрацията идва и всеки прави каквото си иска. И тогава... Да. Една малка скоба. Да. И продължавайте. Абе, аз не помня да съм правила някога, това ми не е голямата вълка. 91-а година нашето име се променя в кинезитерапевти. Така. Кой го промени вашето име? Защото до тогава... Вие си го променихте заедно с съдействието на висши партийни органи. Момент сега. А, така. После реших да станете физиотерапевти. Изведнъж сами си решавате и на какво основание. Не се знае. Моменти... Физиотерапевт е известно в българското пространство като лекар по физикална медицина. И вие трябва да учите 10 години, за да станете лекар по физикална медицина, понеже кинезитерапията е част от физикалната медицина и рехабилитацията. Професор е голям специалист по кинезитерапия, но тя е малка част от физикалната медицина и рехабилитацията. И не може да бъде равна на медицинска специалност или друга самостоятелна специалност. Спора за името ли искане... е, за привилегия ли е... Основното искане е да работят без контрол на лекар по физикална медицина и рехабилитация. Това е основното, ние... да взимат пари от касата. Просто ясно, икономически... са исканията. Да се взимат пари от касата неконтролирано, което, от което пациентите ще губят. Понеже рехабилитацията е комплексна. Не е само кинезитерапия. България допусти много грешки, включително, че в някои от стандартите са допуснати да работят кинезитерапевти с други видове специалисти лекари, които не разбират от комплексния проблем на пациента. Това е проблема. И всеки ново министерство, ново правителство или нов министър бива атакуван интензивно, защото това са хора спортисти. Да. Завърши спортна академия, голям ентусиазъм да станат равностойни на лекари. Не могат да станат. Никъде по света това не е. Добре, никъде. Понеже пък професор Желев каза, че те искат изравняване с международни стандарти. Тук да изчистим този момент. Какво точно искате? Аз помолих да направя един преглед съвсем концентриран, без подробности, за да отговоря на доцент Чавдаров. Да. Така че ще продължа моята мисъл. 91-а година ние променяме името си от методисти по лечебна физкултура на кинезитерапевти. Защото името физиотерапевт беше запазено от лекарите по физикална медицина. И нашата асоциация на кинезитерапевти и рехабилитаторите в България прие туи наименование, защото името по закон беше заето. И нас съдът не ни разрешава. И какво от това? И 91-а година, ние сме кинезитерапевти. Да. Лекарите по физиотерапия си променят наименованието в лекаря по физикална медицина. Защо? Ние ли ги накарахме? Нека да продължа, моля ви се. Това е отговор вече. Нека да... Добре. И, значи, 91-а година става трансформацията. Така. След той идва 2004-та година. Значи, ние 91-а година Съюза на рехабилитаторите и Съюза на кинезитерапевти учредяват Асоциация на кинезитерапевти и рехабилитатори в България. Асоциация. 95-та година Асоциацията на кинезитерапевти е приета за член на Световната конфедерация по физикална терапия. Запомнете, физикална терапия. Тя е приета, защото отговаря на определени критерии за физиотерапевти, за рехабилитатори. Значи, нашето име не е измислено от нас. То е световна практика. Вие проблем с името имате ли? Сега, да продължа, моля ви се. Не е проблем с името. Нямаме. Професор е прав, че по света на някои места казват физиотерапевти, на други места казват кинезитерапевти. Така, на трето място казват ерготерапевти. Няма стандарт международен как да се наричат този тип специалисти. Просто го допълвам професора, защото той си говори в неговото направление. Каквото баба си знае, това си бае. И така 30 години. Но от педагогически специалисти, защото инструктор по ЛФК и методист по ЛФК бяха педагогически специалисти, изведнъж се превръщат в терапевти. Да. Не можеш да даваш инструкции за нещо и да после да ставаш терапевт. Сега. Продължавам. Значи, това е 91-а година. Е, стига де. Еми няма как. Ама иначе не ние няма да стигнем до отговора. Ама не мога да 91-а година, 10 минути, 90 минути. Отговорете. Тук 30 минути. Добре. Значи, влизаме в европейския. До тогава, докато ние станаме демократична страна, да, ние нямахме спор с лекари по физикална медицина. Кога кинезитерапевтите и рехабилитаторите се подчиняваха точно тъй както искат. Всичко, което кажат, се изпълняваш. А вие сега не искате да изпълнявате? Момент сега. Не да искаме да изпълняваме. Ние искаме европейски регламент за нашата професия. Европейски регламент. Кажете каквото пишат сега. Европейците. Какво у нас не и сега е според европейския регламент? А, така. Ето го сега. Например. Регламент 1022 от 2009 година пише. Значи това е регламент задължително. Така. Че в националния класификатор ИСКО
Той е международна класификация на професиите, изконно 8, трябва директно да се приложи във всички страни на Европейския съюз. Това е препоръка. А, препоръка. Няма препоръка. Ето го, документа ще го дам. Ето го къде. Сега да не търс. Документа, който казва, е, думата регламент, не е препоръка. Ако имате го документа, за да не спорите препоръка ли е или е регламент, дайте да го видим регламент, документ. Регламент, който се препоръча да се уеднаквят. Сега. Обаче, има и решение на Европейския съд, ама не е лошо те да искат всяка... уеднаквяване с тези препоръки. Нали? Те, тези лошо. Препоръки има някаква причина да... Въпросът е, препоръки не е решение, защото Европейския съд казва, именно, понеже Чехия, Полша, Франция, Германия, Италия... Да. И има различна организация на здравеопазването. Европейския съд казва, поради това, че има много искания от различни държави, ние смятаме, че всяка държава трябва самостоятелно да организира нейното здравеопазване, за да не го потроши. Кратко и ясно ще ви дам, ще ви изпратя, защото не си носа 1000 документи като професора, ще изпратя решението на Европейски съд точно по такива въпроси, защото такива въпроси ние поставили виждаме, в Полша, че сме много слаби в организирането в на здравеопазването си. Нали така, тук не бих казал, че сме слаби. Във всички посоки. Няма пари. Няма пари. Това е проблема. Това е тема проблема за, спор... за нямането на пари няма нужда да го коментираме. Но въпрос е организация има. Европейския съд е казал, организацията е според локалните обстоятелства. Какви са ни локалните обстоятелства, за да не може и за да не е добре за пациентите да се удовлетворят? Ще ви дам много прост пример. Работи рехабилитационен екип. Да. Лекар по физикална медицина, кинезитерапевти, рехабилитатори. Те имат различна обучаемост, не могат да се смесват изведнъж, защото имат различни часове. Професор го знае по-добре от мене. Но не е съгласен. Ерготерапевти, логопеди, специални педагози, психолози. Викаме при необходимост педиатър, невролог, ортопед. Под супервизията на лекар по физикална медицина. Да. Кинезитерапията е част от рехабилитационния екип. Необходима, не винаги необходима. Не винаги необходима. Има много методологии и заболявания, при които не се ползва кинезитерапията. Да. Сега, следващия момент. Неща да казвам, че когато един пациент падне на земята, защо пада? И какво прави кинезитерапевта? Тича да вика доктора. Защо може да падне един пациент на земята? Хиповолемия, хипертония, мозъчен удар, сърдечен пристъп, хипогликемия и още епилепсия. И още, епилепсия, и още да не съм го мислял предвидно какво да ви казвам. Значи пациента пада, какво прави кинезитерапевта? Фаща се за главата и тича при доктора. Как може той да работи сам? Да ви отговори професора. Да, отговарям конкретно. Тук става въпрос за индивидуален подход. Кой гарантира и къде е гаранцията? И навсяка ли трябва да има лекар по физикална медицина или лекар, когато се случва това е инцидент? Той може да се случи на улицата, в къщи. Например, онзи ден в самолета от Брюксел идва на Пантева Синаи, възрастна жена припада, самолета се връща обратно в Брюксел, да остави жена да я лекуват. Имаш ли лекар? Така че тази въпросът, претенция... Въпросът е, че говорим за тази, болници, болнично лечение, болнично лечение, медицински центрове. Да, аз ви допълвам, защото ви разводнявате. Разводнявате. Ми разводнявате. Казвам ви, че това е болница, медицински център, където се ръководи от лекар. Ние, когато работим в болница, работим винаги по назначение на диагноза от лекар, специалист, невролог, неврохирург, кардиохирург и педиатър. Значи, той е никой друг няма право. Лекарът в физикална медицина си има определени права. Но диагнозата идва диагнозата идва от лекаря, а ние определяме рехабилитационният потенциал. Рехабилитационен потенциал, който трябва да го възстановяваме или да го изграждаме при децата, като част от лицата, които ни подкрепят и работят по наш клон, са кинезитерапевтите, защото има и други специалисти. Сега. Рехабилитационен потенциал, много важно. Не да му правим нещо на пациента, понеже ни го изпратил педиатъра с една диагноза, която дали само за кинезитерапия или невролога, дали да включим електростимулации, или да включим хипербарна оксигенация или нещо от четвърто. Аз кой ще го каже? Само сега, да разбирам точно вие какво чухте, искам. Че... Да. И те не знаят какво искат. Че един специалист, пример съм аз, да, завършил рехабилитатор, кинезитерапевт, да, в неврохирургия, да, и в травматология съм работил, по назначение на лекар. Това е грешка, медицина, допусната в социализма. Назначаваха всички лекари някаква физиотерапия. Добре. Малко масаж ще му направи. Малко масаж ще го пращат. Това са несъстоятелни такова обвинения. Това е съвсем не малко. Никой не може да каже малко или много. Имаме си програми за лечение
Значи, аз съм направил докторска работа, една за лечение на дискови хернии след операция, значи той не важи. Тези болни са осъкътат. 3000 човека е оперирал професор Ванев. Аз съм се занимавал с всеки един от тях. Освен той, с неоперативно лечение, още 2000 човека. И нямам компетенция и не мога да прилагам при тях лечение. Как ви се струва тази работа? И не говоря само за себе си. Имаме специалисти, които са в старалото. Доцент Калчев в Горна баня, доцент Стивко в Горна баня, Слуцки в Трета градска по кардиорехабилитацията, в Овча Купел, Рушчо Генчев, Делибозов по масажите, Илия Хаджийски. Това са имена. И имена кинезитерапевти, които са били инструктори по лечебна физкултура и след това и съставник. Това не са, това са имена кинезитерапевти, не са имена доктори. Аз за това ви питам. Кажете ми... Да ви кажа още едно изречение. Да. Наши студенти, над 200-300, обучаваше се от Гърция, Кипър и други страни в света. Добре. С диплома на инструктор по лечебна физкултура от стари времена. Доктор методист Джамбазовски отива да работи в Швейцария 3 години. Става директор на хабилитационен център, връща се, слушайте, да, в Швейцария, връща се в Македония и има на 3 етажа център за рехабилитация. Мой студент, айде да ви кажа, наш студент, кинезитерапевт, това е Дрошотис. Андреас, чакайте сега. Адете, нашата диплома, Стева, нашата диплома за кинезитерапевт е за физиотерапевти. И какво от това? Аз ви питам какво искате. Можете ли просто да обясните на мен и на хората, които ни гледат, какво от този европейски статут искате? Ще ви кажа какво. Кажете ми. Значи, в регламент 1022, който пише прилагане директно на ИСКО, ние да получаваме назначение от лекар по физикална медицина и пряко от лекар, който лекува. Например, един кардиохирург иска да даде директно на рехабилитатор и кинезитерапевт назначенията. Един ендопротеза, който е направил, тази обедна коляна става, глезена става, иска да даде конкретни указания, защото той знае пациента и знае оперативното лечение. Аз, например, съм асистирал на професор Кожухаров за апарата на Кожухаров за подбедрицата, на доктор Манолов, Стефан Манолов за глезена, на доцент Мишев за ахилесово скожиле. Всички пациенти идват при мен по тяхно назначение за рехабилитация и отчитат резултати. Нито един от тях не припадна, нито един от тях не отърси ми бърза помощ. Резултатите, вероятно, при професора са били чудесни. Обаче аз питам, ако имаш и лекар по физикална медицина, който включи и други фактори, които нашите колеги не ги познават, предполагам, че голяма част от пациентите чак да бъдат изписани по-рано и с по-добри резултати. Не отричам труда, който е влагал професора, но той не разбира от останалите фактори. И той иска някой друг да му каже, работи го, само че ние сме лекари по физикалната медицина. Много фактори има при нас, които фактори стимулират възстановяването на пациента. Кинезитерапията не е злато. Сега. Не е единственото нещо. Отговоря на този въпрос. Тук става въпрос за компетенции. И ще ви кажа следното. Имаме държавни изисквания, които нито аз, нито доцента може да спори за тях. В тях пише 530 часа кинезитерапия, лечение чрез движение, 160 часа масаж лечебен, 160 часа електросветло лечение. В катедрата по теория, методика, физическо и кинезитерапия в Националната спортна академия има две лекарки по физикална медицина, които преподават. Имаме упражнения, държавен изпит, имаме с пациент, на който му прилагаме масаж, какво лечебна физкултура и електролечение. Какво обаче това идва да каже, нали, вие искате да кажете, че сте... Те са като лекари по физикална медицина, общо, ето като слушам какво учат. Казвате, те са лекари по физикална медицина, но трябва да учат още 6 години. Сега. И си вземете лекар, станете, няма лошо, бе, професоре. Никой не иска да става лекар от нас. Ако аз трябва да запиша ново образование, пак ще запиша също. Аз съм доволен от професията си. Лекара има... А каква ще бъде разликата тогава между вас и лекарите? В какво ще се състои тя? Разликата е огромна между лекар и кинезитерапевт. Така. Казах ви, че лекарът поставя клинична диагноза от какво си болен и изписва лекарства, докато нашите лекарства са природните фактори. Лечебна гимнастика, масаж, слънце, въздух, вода и електропроцедури, приформирани фактори. Това се казват. Това са нашите неща. Много ние неща има още повече, не са ние само лекарство факт. Не предписваме. Предписвате по рецепти, имат достатъчно кинезитерапевти, изписват лечение. Трябваше да ви ги донеса, да ги видите тук, да ги пуста по телевизията.
пише медикамент за отпускане на мускулите. Аз няма да споря с професор, също няма да споря. Не, няма да споря по това. Сега това не можем да го видим, за да докажем. Пускаме кратка реклама и след това продължаваме.